Уважаеми дами и господа, уважаеми дейци на образованието, културата и духовността, в навечерието сме на 1 ноември, Деня на народните будители. Това е ден, в който спираме за миг, за да се обърнем към миналото и да си припомним великите хора, които са посветили живота си на знанието, просветата и духовното израстване на българския народ. Писатели, поети, учители, духовници и общественици. Всички те са онези будители, които с делото си са съхранили българския дух и са запалили искрата на знанието в сърцата на поколения. За първи път тази година община Казанлък организира факелно шествие под надслов "Светлината на будителите". Днес градът не сияе в светлината на духа и знанието. С уважение и благословение, вдъхвайки на участниците дух на единство и традиция, кмета на Казанлък, госпожа Галина Стоянова, и негово високо пресвещенство, старозагорски митрополит Киприян, поведоха факелното шествие "Светлината на будителите", като символ на единство, вяра, светлина, мир и гордост. До тях гордо крачеха съвременните будители, просветители на Казанлък, директорите на детски градини, директори на училища, директори на културни институти, чието ежедневие е свързано с просвещение и просветление, както и най-малките будители на Казанлък, онези, които със своите постижения славят нашия град. Факелното шествие е организирано от община Казанлък със съпричастността на всички будители на Казанлък.